С кампанията "Един живот" ние от Ротаракт клуб Пловдив Пълдин имаме за цел да помогнем на възможно най-много хора, пострадали при пътно-транспортни происшествия. Благодарим на всички, които се включиха и подкрепиха инициативата ни. Искам да изкажа специални благодарности на Ротари клуб Пловдив Пълдин. Класика, поп, рок и едно пишно танцово шоу в едно. И за нас е чест и удоволствие да бъдем тук. Благодарим на Ротаракт клуб Пловдив Пълдин, че ни се довериха и ни направиха част от това събитие. И аз, като вице-президент на този клуб, благодаря на всички вас, че сте тук и ни подкрепихте в нашата благородна кауза. Благодарим. Благодарим ви още веднъж, че станахте част от тази кауза. Ние, Ротаракт клуб Пловдив Пълдин, си пожелаваме, тя беше първата, но си пожелаваме да има много други такива и да можем да помогнем на много повече хора. С общи усилия сме сигурни, че ще го направим. Благодарим ви! До нови срещи!